Здравейте всички от YouTube, аз съм Джак БГ и искам да кажа, че започвам едно ново оцеляване на Minecraft, да, версия 1.6.2 и имам модове в този survival и нека да започваме. И преди това едно малко по-важно нещо. Един от сабскрайбърите ми ме беше питал: бре, това е странно. Ме беше питал как така ръчичката ми всеки път е различна. Ами, пичага, просто това е премиум акаунт. В смисъл, когато имаш премиум акаунт, ръчичката ти винаги се разменя и става по-различна. Това дърво трябва да го чупя няма го чупа, иде. Така, нека да се запътваме направо към някой подкабаям, който е... Аз вече направих клипа, който е за 100 сабскрайбера. Много се радвам. Все пак, както Дудлън беше казал в един от клиповете си, пак това е постижение. И все пак аз ще я питам втори... О, мага, това скункс ли е? Я! Гледай какво е за готино. Умирай! Ще ме нападне ли? Майк, умри бе. Майко мило. Така, тук не е много уместно място за правене на такива неща, които в момента аз правя. Конче, так. Добре. В смисъл, на мен ще ми трябват дървета. А това не е място с особено много дървесен материал. Така, ето това майче там е такъв байам, който е вилидж. В смисъл, който може да се намери вилиджа в него. Затова аз отивам директно там и не ме интересува. О, тези sugarcanes биха ни били от полза по някое време. Добре, сега, ако намеря и един вилидж, направо това ще бъде най-великият survival, който съм правил някога. Така. Я, рибка. Умри. Ще умре ли? Не знам, аз пак ще убия. Роуфиш. Ей! Това ми ще е пирания. Лодка. Умри. Тук игра в момента с Mock Creatures мод пак. И мисля, че ви трябва да има някакви... О, супер. Равинче открих. Зебра! What the? Аха. Патица. Лодка. Ами бе. О, шит. Спек. И то голям. О, боже, гледайте, тази дупка прилича на сърце. Яко. Отвътре ми трябва да са пъмкини. Да, в този първи епизод няма да има, така да се нарече, огромно развитие. Както виждате, вече огладняхме. Тук все още не съм намерил вилидж. Ти ще ни бъдеш от полза. Шипи. Да, олеле, майко мила! Благодаря ти, че я нападна. Съм ти благодарен много. Ако не ме атакуваш. Благодаря. Тази беше доста дружелюбна мечка. Стига сега да не тръгне след мене, защото съм малко тигра. Лъв! Да, аз нямам толкова да се привързвам към него. Може да убия.
Тук доста от животните в този мод пак не обичат да ги галят. Това скункс ли е последно, може да разбера. Само се радвам, че ми дава такива айтеми яки. О, шит. И за съжаление вече почва да се стъмнява, но аз ще се скрия в онзи байам, който е байам. Добре, тази мечка, защо иска да ме нападне майко, изхвърлих си брадата. Така, нека да съберем малко дървесен материал. Добре, тази брадва е много шибана. Съжалявам да изразя, но не можах се издържа. Добре, нататък виждам още един байом. Ти ще ми трябваш. Затова ще умреш. Овца. Добре, аз ще тръгна ето натам. За да погледна. Те не би случайно да има някакъв вилидж. И после ще се върна ето тук. В момента виждам тигър ли е това или... не, това е голяма котка. И мисля, че ще ме нападне. Съжалявам, това не е чит, но просто не мога да се спася иначе от нея. Нека да избягам първо. Mode 0. Така. Тя беше много злобарна. Съжалявам. Но просто беше наложително да се направи това. Вилидж. Като за първи епизод, мисля, че е доста добре. Вилидж, тъй като вече има къде живеем. А до него има и такъв... Може би малкото сърчване, което направихме и с байамите. Не е било направено, тук може да си направим дори Obsidian Generator. Здравей, Селин. Отка. Какво имаш ти? Нищо нямаш. Така, добре, това не е голям вилидж. Малък вилидж, но пак не е зле. Холм. Седнах си холма тук. А сега нека да отидем да експлорнем този дезерт. Това ще ме нападне ли? Не. Не, майко мила. След мен ли ще скочи? О, шит! Не! Тъпа котка! Съжалявам, дами и господа, това беше много гадно. Но аз ще прелетя до там. Не е много далече. Дърбо ще го стигнахме. Единственото, за което искам да оттрепя тази котка в момента е за това, че ми взе айтемите. Шит, това са змии. Снейк. Hello. Има доста хелт, като се замислите. Така, аз обаче ще живея ето в... Не, тази не искам, много е високо. В тази къщичка или в тази, защото е с букшелфовете. Аз ще живея в ето тази къща. Къщурка. Но, за съжаление, без никакви айтеми. Така.
А. Аз мисля, че трябва да дойде тук, да си прибера айтемите. Ако най-котко ми се появи отново, то път ви казвам, направо ще си яде боя. Успях. Най-якото е, че тук имаме вече организирана храна. Така, тук ще започна моето оцеляване. Нека само да... Ето имаме така штука. Така, да преобразим това дърво в... Добре, ето това. О, сериозно ли? Добре, остане това дърво за чест. И за... Да, правиш ви вилиджер шибан. Махни се от тук. Махни се! Махни се, бе! Гадняр. Така... Имаме 3 фюр. Все още не знам какво се използват. Тук що ни казаха, че има... монстри около нас и... Добре, ще направя просто ето така. Само за секунда. Ох, боже мой. Шибан селак. Добре. Така, нека да се пуснем отново на Easy. Сега, каквото ще трябва да направим е пъмпкин. Аз пък пъмпкин. С тази кирка да отидем и да покупаем малко. А може и да вземем... О, Wild Horse. Както виждате, ето тук аз съм изработил нещо. Някакво подобие на... Какво е това? Снейл. Странна работа. Някакъв безименован... Не знам какво е това всъщност. Ще започнем като... сложиме... всъщност не. Ау, шит! Алеле, майко мила! Алеле! О, боже мой! Фак! Да, ето това... Общо взето го очаквах. Аз няма да се откажа без бой и ще отида да си отмъстя. Стига само да... Има как. Да, в началото оцелявам ще е малко трудно. Ох, тази котка ще ме удари. Ох! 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 Шибан вилиджа, разкари се тук. О, този ще му даде на работа. Но теб не. Разкар, бе. Не се отпътя. Майко! Та котка ще ме гони сега. Леле, майко мила! Тя ме нацепи от тука. Това змия ли е, което виждам там? Не. Не е змия. Така. Сега ще почупим малко дърво от тук. Този мод на Survival е доста страшен и сериозен. Какво ми правиш в къщата, бе? Шибан селянин. Нека да си направим един sword. В превод меч, за тези, които не разбират английски. И да ходим да си отмъстим. Ще правим така. Добре. Нека да отидем и да си... Какво? Метнах нещо? Не. Отидем и да си отмъстим за нашето убийство. Което направих. Ето това ми ще може да се прави... Ела тука. Ела бе. Мишка ли беше? Не знам какво беше. Можеше да се направи... Хамбургер. Или бургер, нещо съм беше. Така, оха, това е равин.
О, шит, зомби. Фак. Скарай се от пътя ми. И сега ще разбира, ще дойде без дърво. Не. О, мага. Така, нека да се върнем да вземем нашите айтеми. Не знам кой ми пише, не ме интересува. И ще се радвам много, ако това клипче има над 100 гледания. Еде над 300 гледания, да сме по-така готени. О, шит! Крипър! Hello, крипи! О, май, комило. Не, поне ми направи малко ред, такова. Направи малко кобълстон. Благодаря, крипър. Айде и тия ласа, тук ми направиш малко кобълстон. Добре, само на кобълстон, че ли стига, бе. О, майко, това е такъв, трябва да го убия, защото просто се превърна в върклак, ще ме убие. Чакай, човек, стой! Стой, бе! Ларулов! Трябва да го убия преди да се е превърнал в човек. Преди да се е превърнал в Ларулов, защото тогава става страшно. Я, духче! Това тук е. Дух. Би трябвало да дропва Gunpowder. Не знам защо, може би са променили мода. Майко... What the... О, сериозно ли? Бек? Не, нямам право на команда бек. Този тигър... О, леле. Това диво праселе, какво е, бе? Как ще населява моето се... Оха, хареса ми. Птичка. Умри. Това умира ли, бе? Ще помня да убия един тигър. Черви. Още едно диво прасе. Ето това не ми се иска да ме убие. О, да ми дропна забийна котка. Което е хубаво. Ще пробвам да убия една голяма мечка и да видим какво ще дропне тя. Умри! О, графа готиняйте ми. Я помпадете вас. Да, убиме мечка. Правилно, дами господа, убиме мечка. Също бия този Фокс обаче. О, шит. Умирай! Юе. Само казвам, че тези поредици бъдат така малко по-дълги, по 10-20 минути. Откъде по 20-25 минути. Някой близо до 15. Но просто нямам никакво време. О, да. Ето тебе тобиям. Ето това мога да си направя хамбургер. Ела тук. Ако дропне нещо, ще си направя хамбургер. Ако не дропне, няма си направя хамбургер. О, зайче! Коко. Ще окръста Коко. Имам зайче на главата. Имам зайче на главата. О, шит! Зайчето ме защитава. Ох, шибана мечка! Леле, майко! На къв ми се правиш, бе? О, майко мила! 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 Какво беше това, по дяволите? Убеден съм, че там долу ще има още много айтеми, които ще видите в следващият епизод.